Това ще падне сигурно панделката отделно. А, не е отделно. Айде бе, Диде, Вие сега не сте яли, защото и аз не съм дошла. Ама ние вече приядохме, ама какво да правим? Ще ти правим компания сега. Продължаваме. Та работа. И да гледаш на телефон и тук. Нали? Ба, перфектен е. Имаше една част, я вижда, не е паднала една на това. Коя част? Да, е тук вън. Една бяла, друга, не, паднала е там в плик. А, не, ето я. Автоматически това трябва да мине. Сега ще го монтираме. Това трябва да мине. Чайка беше. Аз сега. Точно така. Точно така. Точно така е. И трябва да завиваш Точно отдолу. така. И това го завиваме тук, само че моята ръка е малко дебела. Ще пробвам. Продавачката, която го е опаковала, Така. опаковачката, питала ми, той човека има ли си кружки, Ти си го питала. регулираш, нали, колко да, вика, а човека вика, има ли си кружки? Вика, ма не се притеснявай, не вярно става, ще обичам и... Тук ти си, да. Тук обаче ще го накъса бая. Еми ето, ти си го регулирай колко, ти си го направиш колкото си искаш. Да. Защото иначе Значи ще стане. някъде... Някъде толкова ще трябва. Не го правим го веднага толкова. Може да си завиеш кабела да си седи в това Не, бе, той ще измери там. за някой. Да. Да, ще измерят това. Доволно? Какво приказни? Това е голяма Бе, топка. да изчакаме ако сложиш. Айде, един ние малко хапнем, ще пинем. Ти. Ако не Да. се върнеш до един час, не ще се е случило нещо. Може ли? Не, трябва да гаса тока. Аз това не моля така си го държи. Да, нали това ти... А? Това те посъветва, А, че може да си го сложиш там да се стои. Байка съм фешен, не. То детската това вика, сега вика, като си оправил тази стая, отваряш и излизаш и Бейрут вика. Другата част на Париж. Мама ли съш шалата, значи да видя да го покажа. Как не е виждал, мама ли кажеш? Вие цялата да го... От магазина, кой знае, Дилян колко пъти е минава и такъв божелейска. Колко пъти го гледах. Ето го, ето го. Че ми си пише на безалкохол. Аз иначе така съм се наяла в офиса. Безалкохолно.